сега следва поглед към изборите. Остават 40 дни до вота 2 в 1. На случайен принцип днес ще бъдат изтеглени номерата на машините за гласуване, за да бъдат тествани. Днес е и крайният срок за набиране на външни експерти и за удостоверяване на тези машини. На този фон политиците ни насаждат как изборите ще бъдат манипулирани. В студиото сега вече е Благовест Кирилов, бивш заместник министър на електронното управление. Добро утро. Добро утро. Господин Кирилов, първо да ни кажете какво представлява този тест, който днес ще бъде направен на машините в присъствието на служебният премиер, министри и така нататък. Ще бъдат изтеглени номера за какво? Днес единството, което ще бъде направено е всъщност да бъдат изтеглени серийните номера на не знаем колко, тъй като не казаха машини, които след това да преминат процеса на тестване за удостоверяването. Тук виждам това нещо като хвърляне на прах в очите и малко пиар акция, защото нямаме методика, по която да се тества, нямаме екип, който да ги тества, обаче теглиме серийни номера, които да бъдат тествани, което всъщност противоречи на всякаква одитна логика. Всъщност машините ще бъдат тествани, след като методиката бъде изготвена, нали? Правилно е това. Точно така. Правилно разсъждавам. Да. Ами няма ли риск сега, след като се знаят машините, които ще бъдат тествани, след като методиката бъде изготвена, тези машини да бъдат идеални, например, а да се направи нещо по останалите? За съжаление, сегашното ръководство на Министерството на електронното управление, което единството министерство, в което се проведе успешна ротация, тъй като заместник министър стана министър, пък министърът заместник министър, така и не се получават от грешките си, защото те бяха отговорниците да се случи изборният хаос с машините на предходните местни избори. Същевременно подходим, който виждаме сега, е само, че няма избори. Правят се стъпки на парче. Противоречим на всякаква логика, както виждаме и с действията им днес, тъй като редно би било да се съберат първо експертите, защото самия министър Мундров каза в комисия пред Народно събрание, че всъщност той вече има готов екип от експерти. Сега виждаме, че срока се удължи. Все още чакаме кандидатури, което показва, че те хора нямат. От друга страна, методиката не е готова. Поръчката за изпълнителя на машинното гласуване и софтуера също не са готови, но те вече си теглят машини, които да бъдат тествани. Тоест, опорочаваме процеси и всъщност рушим отново доверието в машинното гласуване. Какъв е риска сега при тази процедура, когато машините, които ще бъдат чекирани, така да се каже, преди изборите, ще се знаят от днес? Рискът е, че ако някой има намерение да направи злонамерени действия спрямо машините, ако знаем, че тези машини след две седмици или когато те са готови с методиката, ще бъдат поискани, всъщност има много по-голям шанс да се случи нещо. Дали ще са променени, няма значение по какъв начин. Всъщност това е риск. За да се избегнат рисковете, всъщност би следвало целият процес да бъде постоянно оптимизиран. Това е идеята на методиката. Всеки път да се подобрат показателите и всъщност видовете тестове в нея, така че да имаме по-голямо доверие във вота. Тук виждаме обратното. Какво представлява всъщност думи прости удостоверяването на машините? Обяснете ни го. Методиката е правилник за удостоверяване, т.е. има 4 екипа, които се занимават с различен вид дейности, които гарантират, че всъщност машините от една страна отговарят на техническите изисквания, които са поставени към тях от ЦИК, от друга страна, че те са сигурни, т.е. няма как да се манипулира вота в тях, няма как да се манипулират резултатите от тях и те са достатъчно сигурно работещи, така че да гарантираме, че те по време на изборния ден няма да дадат дефекти. Но от Централната избирателна комисия вече анонсираха, че нямат време, че сроковете, които са заложени в закона, са много кратки, предвид и многото почивни дни, които сега ни предстоят. Ще успеят ли да се вместят с всички тези проверки, които предстоят на машините, до изборите на 9-ти? Защото те трябва и да пътуват все пак, да бъдат разнесени. Сроковете са същите, както и на някои предходни избора. До сега имаше само един провал с оправдание сроковете. Това беше предходните местни избори от, пак казваме, същото ръководство. Странно е как виждаме един парадокс, че всъщност министърът на транспорта отговаря за организацията на изборите. Тоест, или най-големият проблем е транспорта на самите устройства и на бюлетините, или се оказва всъщност, че ръководството, както Министерството на електронното управление, така и на МВР са дискредитирани. И странното е, че те казаха, ще има повече прозрачност, това ще бъде много публичен процес, но до сега с ЦИК са имали, поне колкото знам, една среща. Когато
Аз отговарях за това нещо. Всъщност имахме почти всеки ден срещи, така че да координираме, да показваме публично какво се случва, защото тогава може да се реагира веднага, имаме цялата информация и всъщност всеки един гражданин вижда какво се случва във всяка стъпка. А ще стигне ли времето сега? Имат предостатъчно време, за да се случат нещата както трябва. Разбира се, това отново зависи от тях. Ако продължават с подхода, че държим системо, че няма избори, гледаме си само срокове, четем само какво пише в закон и се оправдаваме с това, при положение, че са наясно как би следвало да се работи в момента. Също така, всички хора, които се занимаваха вътрешно в Министерството предходни пъти с удостоверяване от екипите, доколкото знам, вече ги няма там. Не знам как ще подходят така, че да успеят и всъщност да гарантират, че тези избори ще бъдат прозрачни, че машините ще работят правилно. Тоест, вие имате съмнение в това, че изборите ще бъдат прозрачни и че машините ще работят правилно? Имам съмнение, че може да случи като на предходните местни избори, защото и преди тях сигнализирах, че всъщност подхода, който има, може да доведе до неочаквани лоши последствия за доверието в изборния процес. Сега казвам същото, тъй като те са и същите хора и доколкото виждам, не са се получили от грешките си. Нали външни експерти ще наемат, за да проверяват и за да гарантират точно това? Външните експерти би следвало вече да са наети, защото външните експерти следва да се запознаят първо с предложението за методика, да дадат своите идеи за тази методика, след което, когато тя се финализира, всъщност те да работят и по нея и с нея. Когато сега още търсиме експертите, методиката не знаеме къде е. Всъщност, тогава вече сроковете стават твърде кратки, за да се работи достоверно. Нека да видим какво ще се случи. Аз имам своите съмнения. Споделете ги. Това, което отново заяви министър Мундров, че всъщност това ще са най-прозрачният процес по удостоверяване. Също времено виждаме, че те не правят нищо ново, нищо различно, което всъщност да надгражда предходните удостоверявания. Давам пример. За първи път, всъщност служебния кабинет на Гълъб Донев, показахме изходния код на софтуера за гласуване на представители на парламентарно представените партии. Този прословут хаш-код, нали? Не хаш-код, а самия source-код, който е 500 000 реда. Много кодове има. Така. Това нещо се случи за първи път. Би следвало те да надграждат, защото знаем, добави се и видеонаблюдение и много други неща, но тук не виждам да се прави нещо ново. По-скоро претопляме старите неща. При положение, че тук изборите са за първи път европейски и парламентарни заедно, което има своите особености и би следвало да се адаптират към тях. А какъв е риска точно от това сега, че изборите ще бъдат 2-1 при гласуването с машини? Какво трябва да се съобрази, така че хората да не се объркат, като отидат да гласуват? Все още не е ясно, ЦИК не ни казват как ще стане гласуването, как ще стъпките, първата бюлетина, коя ще бъде втората, ще имаме ли право да се връщаме стъпка назад? Следва така да се направи процеса, че всъщност да улеснява гражданите при упражняването на вота им. Също така да е ясно, т.е. ако имаме право да гласуваме само за един вид избори и за двата вида избори, всъщност да е ясно какъв е процеса. Също така е важно за секционните избирателни комисии, как те да контролират процеса. Тук е ролята на ЦИК, всъщност с опитите от предходни избори, да зададат правилните правила, как да се случва това. Също така е ролята и на изпълнителя на поръчката за машинното гласуване, да направят софтуера, така че той отговаря на тези правила и всъщност да е ефективен за изборния процес. А има ли значение кой ще прави изборите? Защото от партиите много скочиха, когато стана ясно, че служебният премиер ще бъде и външен министър. Имаха обструкции по отношение на министъра на електронното управление. Имаха обструкции по отношение на министъра на вътрешните работи. Да има ли значение кой прави изборите? Разбира се, че има значение кой прави изборите. Резултата го видяхме на предходните местни избори. Всъщност как не се правят избори. Така че провала на един министър всъщност може да и провала на изборите и провала на доверието в изборите. Резултата от това е всъщност по-ниската избирателна активност, многото невалидни бюлетини, т.е. с действия или бездействия, всеки един министър, който се занимава с изборите, може да доведе до много големи последствия. Вие бихте ли призовали сега хората да излязат на 9 и да гласуват с машини? Бих ги призовал да излезат да гласуват с машини, тъй като
вярвам в машинното гласуване като фактор, който елиминира невалидните бюлетини. Разбира се, следва да видим какви ще са действията, както Министерството на електронното управление до изборите, така и резултата от тях, така че да може да гарантираме, че всъщност машините са сертифицирани правилно и могат да гарантират честността на вота. Нееднократно съм казвал, че подхода, който имаме към момента с машинното гласуване, е твърде сложен за нашата организация на изборите и би следвало да се улесни и да се оптимизира. Вие имате и законопроект точно в тази част, но той на какъв етап е? Въобще имат ли политиците интерес към вашите предложения, към вашите текстове, които бяхте написали? Законопроектът беше предложен още миналото лято, така че да има достатъчно време да бъде разгледан, да бъде обсъден и да бъде приет. Защото виждаме, понякога се случват промени в изборния кодекс 12 без 5. Сега всъщност е на изчакване, така че надявам се и партиите да си вземат поука от всичко, което се случва и да тръгнем натам, че всички препоръки, които си от международните наблюдатели, всъщност са да се упрости процеса, така че да е по-лесен за управление, като същевременно имаме особеностите на нашата избирателна система и се бориме с проблемите, както невалидните гласове и много други. Тоест, трябва да оптимизираме управлението на машините, дали ще ги смениме с друг вид машини, тип скенери или какво ще трябва да се случи, но всъщност избирателите да имат доверие, че когато те отидат да оставят своя глас, без значение дали на хартия, на машина, всъщност той ще бъде отчетен правилно. И ще бъде преброен след това правилно. Нека да добавя, без значение дали гласуваме с хартия или с машина, след това преброяването, т.е. вкарването в базата данни на ЦИК, се случва всъщност на машини, които са от информационно обслужване. Така че нека не се лъжеме, че всъщност машините винаги участват в изборния процес. Въпросът е как ги контролираме, как гарантираме, че те работят както трябва и всъщност всичките участници не си търсят оправдания за своите провали. Много ви благодаря за това експертно мнение, което изразихте. Ние продължаваме.